Hello! Хайде да си направим една много освежаваща напитка точно за лятото. Първо взимаме замразена диня, като я настъргваме на рендето хубаво. След това настърганата диня я поставяме в чашата. Продължаваме, като взимаме спрайт. Ливаме го в чашата. Напомням ви да се абонирате за канала, за да не изпуснете новите видеа. След това добавяме малко лимонов сок за онази кисела свежест, която прави напитката още по-лятна. Разбъркваме малко, за да се смесят вкусовете и вижте колко хубаво изглежда. И разбира се, лечета! Колкото повече, толкова по-добре. По желание можете да сложите и листенца мента за финален летен завършек. И ето го, готово. Супер лесна, супер вкусна, перфектна за горещи дни.